Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите една много лесна картофена супа. За целта е нужно предварително, нали, да сте сварили картофи в вода, горе-долу. Такова трябва да е съотношението с водата и картофите. Да не е прекалено много водата, да не са прекалено много картофите. Вече съм добавила малко вегетина, малко черен пипер. Така, ще ви трябва един такъв уред за мачкане. Така, черен пипер казах, сол ни трябва. Аз мисля толкова да сложа, но това ще го направя на вкус. Почакайте ме, сега се връщам. Също така ще ни трябва и масълце. Аз ползвам това масло. Смятам, че така най-хубавото горе-долу, може би. Така, след като сте свалили от огъня сварените картофи и сте сложили подправки на вкус. Така, за тази голяма тенджера ще ни трябва половин масло или малко повече от половин масло. Това е вече въпрос на вкус. Всеки решава колко да е маслото. Така, и се слага вътре в тенджерата. То ще се разтопи от горещата вода. Така, след това взимате мачкаторката, аз така я наричам. И почвате да мачкате картофите. Внимателно ги мачките, защото докато се мачкат, много пръскат. Аз моите съм ги нарязала, за да могат по-бързо да се сварят. Може би ще е по-добре камерата да е по-далече, да не пръсне в нея. Още по-далече. Така. Мачкате, докато не стане на пюре. Или пък ако имате пасатор, не съм сигурна в гореща вода дали може да го използвате. Защото аз не съм ползвала никога пасатор. Ако е възможно да се използва в гореща вода, най-лесно ще ви е с него. И така, след като намачкате картофите, трябва да сте си приготвили нарязан хляб, който можете леко да запечете в тиган, ако ви е такъв котлона. Ако ли не, ако ви е обикновен котлона, може да правя на котлона да изпечете филийките, да ги нарежете на купчета и след това да ги запържите в малко масълце. Те се добавят в готовата супа. И става много хубава супа и много лесна. Даже дете би се справило да я направи. Така. Ами това е общо взето. Аз ще продължа да си мачкам тука. Чао от мене. Обичам ви.